Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна и днес продължавам да ви разказвам за моите срещи с душите на починалите. Най-напред искам да ви благодаря за онова, което ми пишете, за интереса, който съм пробудила у вас, споделяйки всичките тези срещи с души на починали, за онова, което ми разказвате като ваши преживявания и за молбата ви да не спирам, да продължавам още в тази посока с разказите си. Аз ви казах в предните видеа, че душата на починалите наши близки се опитва да се свърже с нас и аз приемам разговорите, ако те са след като са минали 40 дни от погребението, така да го кажа, на човека. В два от случаите, за които днес ще ви разкажа обаче, аз се срещнах с душите на починалите в деня на тяхната смърт. И така, първият случай е свързан с приятелка на мой много близък приятел. Те имаха връзка, може би, около 20 години. Не се събраха да живеят заедно, за съжаление, защото тя бе омъжена. И макар моя приятел да се беше развел и да беше готов да сключи брак с нея и да живеят заедно, тя не посмя да се разведе в името на децата, които имаше с съпруга, с който живееше. Тази жена се разболя от рак и моя приятел не можеше да я вижда в дните, в които тя бе много зле, не можеше да става и да излиза от къщи. Тогава той ме молеше аз да звъня по телефона, аз я познавах, и той идваше при мен и разговаряше с нея. За съжаление обаче двете операции, които й направиха, не й помогнаха и се чакаше до броени дни тя да почине. Моя приятел не бе на себе си и ме караше почти всеки ден да звъня, за да я чува и по този начин да помага на душата й с любовта, която изпитваше към нея. Един ден аз стоях в къщи и изведнъж на вратата ми се позвъни. Отворих и видях, че това е моя приятел. Той изглеждаше много зле. Каза, че нещо изведнъж го е накарало да тръгне към къщи, че не е имал време да ми се обади, да ме предупреди, че по пътя, докато е вървял, на 2 пъти се е спъвал и е падал и едва е пристигнал до моя дом. Аз го накарах да седне и в момента, в който той седна в футойла, припадна. Докато се суетях около него, да му давам вода, да му намокря лицето, челото, да му говоря, изведнъж аз видях душата на приятелката му. И всъщност аз разбрах, че тя е починала. Аз просто не знаех как да му кажа тази новина. Когато той се освести малко, аз се обърнах към него и му казах: искам да ти кажа нещо много лошо. То се отнася до твоята приятелка. Моя приятел, просто имах чувството, че ще умре.
Помолих го още малко да се успокои и се обърнах към душата на неговата приятелка и я помолих да ми разкаже какво се е случило. И тогава тя каза следното. В момента, в който тя е починала, тя го е накарала той да тръгне към мен. Аз се обърнах към него и го попитах: спомняш ли си какво всъщност те накара да тръгнеш към мен? И той каза: това беше сякаш една сила, която буквално ме накара да тръгна веднага към теб. Все едно нещо ме буташе, нещо ме караше да вървя към теб. И аз нямах сили и паднах на 2 пъти по улицата и въпреки всичко, нямайки сили, аз пристигнах при теб. И ние започнахме разговора с душата на неговата приятелка. Тя му каза, че тя се е опитала да го накара да тръгне към мен, за да може да го види за последно, за да може за последно да му каже колко го обича и колко съжалява, че те двамата не са живяли заедно в този земен живот. Тя е знаела, че единствено аз мога да предам посланият на душата й и затова с всички сили го е бутала буквално той да върви към мен. Моя приятел бе просто опустошен. Това беше една толкова тъжна случка и тъжна среща, в която душата на приятелката му буквално кръжеше около него. Тя го галеше по косата, тя го прегръщаше, той не можеше да усети всичките тези неща видимо, но сякаш неговата душа усещаше тази голяма любов, която строеше от душата на приятелката му. След това душата на приятелката му си тръгна и каза, че периодически, когато я разрешат, тя ще идва, за да се срещат те двамата чрез мен. От тази душа, всъщност, ние по-нататък получихме много обяснения за отвъдното, за нивата в отвъдното и за различни други неща, които аз съм описала в книгите си. Но след тази среща за мен бе ясно едно, че когато душите на двама души тук в настоящия си земен живот са споделили себе си по всички възможни начини, тази любов никога не се губи. Тази любов, дошла в земния живот, се пренася отново горе и в отвъдното. И тя продължава да съществува, независимо дали телата са мъртви, защото душите и на двамата са живи. Следващият случай, на който станах свидетел и в който участвах, бе свързан с душата на един починал близък на мои познати, която аз всъщност не познавах. По онова време, когато се случи това, аз работех в една туристическа агенция в София и се бях сприятелила с всички работещи там. Те знаеха за моите способности, ние си говорихме много неща и някак си те приемаха онова, което казвам за истина. Даже бях започнала да помагам на дете на мой колега по математика и това ми беше много странно, защото аз съм филолог по образование, работех дълго време като учител в София и самия факт, че приех да помагам по математика, ми беше много странен. Не, че не можех да обяснявам задачи,
Но действително беше много странно. Но всъщност, после аз разбрах защо съм приела това предизвикателство да бъда и математик и да стана по-близка с това дете. Детето бе момче на 13 години, много интелигентно, много контактно и с него ние станахме приятели, докато аз му обяснявах уроците по математика. Какво се случи в този ден? Това бе един петък. Детето щеше да пътува на другия ден извън София до провинцията, защото там живееше дядото, на което той е кръстено. И аз знаех много за този дядо. Той говореше с такава любов за него, че те ще отидат там на еди кое си село, че те ще му помогнат, че то винаги се радва, ако може да остане няколко дни при него. И когато ние започнахме с поредния урок по математика, детето изведнъж се оплака, че го боли глава. Аз опитах да премахна болката по моя си начин. Аз съм споменавала в предишни видеа, че мога да премахвам болка, независимо къде се намира човекът. Дали е до мен или е на друго място, в друг град, в друга държава, няма значение. И когато се опитах да премахна болката, аз видях близо до детето душа на починал човек. Аз започнах да гоня тази душа, защото когато душите на починалите идват и са около деца, те им теглят от енергията и по този начин децата могат да се разболеят или да проявят някакъв чисто психичен проблем, т.е. психиката им да пострада. Но душата се обърна към мен и ми каза, че тя трябва да говори с това дете и ме моли аз да му кажа някои неща. Аз разпитах душата какво може да ми покаже за себе си, за да съм сигурна, че тя действително познава детето. Душата ми показа мястото, където е живяла, показа ми дрехите, които е носела, показа ми една риза, която родителите на детето са му подарили за рождения ден. Това беше дядото всъщност на детето. И ме помоли аз да кажа на детето, че той, дядото, е починал преди малко и не може просто да си тръгне от този земен живот без да се е сбогувал с детето. Аз се обърнах към детето и го попитах дали дядо му е изглеждал по този и този начин. Душата показа как изглежда. Дали те са му подарили една синя риза за рождения ден, който бе преди няколко месеца. Дали те на селото ходят на разходка еди къде си, обрисувах мястото и детето се обърна към мен и попита: да, това е така, но ти откъде ги знаеш всичките тези неща? Аз не съм ти разказвал за тях. Тогава аз се обърнах и му казах: виж, твоя дядо днес е починал и вие няма да можете, като отидете утре при него, да го видите жив и здрав. Детето ми каза: не, това не е възможно. Дядо беше жив и здрав. Ние утре трябва да отидем при него. Той не може да е починал. Тогава аз пак се обърнах към детето и му казах: виж, това, че теб те заболя глава, беше свързано с душата на дядо ти. Дядо ти е починал преди 1 час и неговата душа дойде, за да се сбогува с теб
и да ти каже колко много те обича и колко съжалява, че вие няма повече в този живот да се видите. Детето се разплака, притихна, обърна се към мен и ми каза: можеш ли да кажеш на дядо, че аз много го обичам? Разбира се, казах аз, ще му предам. Предадох на душата, че детето много го обича, но душата се обърна към мен и ми каза: аз усещам това, което детето говори, тази любов към мен. Аз я усещам. И аз ти благодаря, че ти ми помогна да се сбогувам с моя внук, който е кръстен на мен. Вълнувам се от тази история, защото и тогава аз много я преживях. Душата на дядото си тръгна и може би 10 минути по-късно се обадиха от другия офис на фирмата, за да ми кажат, че дядото на това детенце е починал и трябва много внимателно да му съобщя новината, защото те двамата са били много привързани. Аз им отговорих, че душата на дядото вече е дошла при нас, за да се сбогува с детето и че детето е приело смъртта малко по-спокойно, когато те са разговаряли. Мина погребението на дядото, минаха може би още няколко седмици и когато детето дойде за поредния урок по математика, преди да започнем, то се обърна към мен и ми каза: знаеш ли, ако някой друг ми беше разказвал тези всичките неща, аз нямаше да му повярвам, но аз това го преживях. Аз усетих, че душата на дядо ми е тук, при мен. И аз действително вярвам, че тя беше тук и аз се срещнах с нея. Третата история е свързана с един малко по-различен разказ. Защото душата, която беше дошла, за да говори с своите близки, не бе душа на починал човек. Моя съученичка ме помоли да се видя с дъщеря й и да поговорим за женитбата, която тя смяташе след месец да прави. Когато момичето дойде, заедно с него дойде една починала жена и аз я попитах, има ли баба, която да изглежда по този начин. Обясних. Девойката каза: да, това е баба ми по бащина линия и аз искам да разговарям с нея. Душата на бабата се обърна към момичето и му каза: аз знам, че ти искаш да правиш сватба. Това момче, което ти си избрала, не е добро за тебе. То е насилник. То ще те бие. То ще ти се кара. Ти ще имаш проблеми с него. Момичето слушаше онова, което казвам и като че ли не вярваше на душата на баба си. Изведнъж по време на нашия разговор с душата на бабата се появи един мъж, който стоеше настрани и изглеждаше странно. Нямаше комуникация с него. Той просто наблюдаваше нашия разговор с душата отстрани. Аз попитах момичето дали има близък
който да изглежда по този и този начин. Момичето каза, че има дядо, това е мъжът на баба й, който всъщност не е починал. Той е алкохолик. И че той е причина за смъртта на баба й, защото много я тормозил. Аз приключих разговора си с момичето, изпратих го и дълго време след това умувах защо бе дошла душата на този алкохолик по време на нашия разговор. По-късно, след различни изследвания, аз разбрах, че душите на алкохолиците понякога напускат телата си и в телата им се въплатяват така наречените астрали или развъплатени същества. Това са души на алкохолици, които използват телата им. Разказвам всичките тези неща, защото около нас има много хора с зависимости, алкохолни и наркотични, и те позволяват телата им да бъдат използвани от развъплатени същества или от така наречените ниски астрали, души на алкохолици и на наркомани, които не са се прибрали в отвъдното. Приключвам днешната среща и се надявам, че ви е било интересно. Онези, които харесват видеото, могат да го споделят на свои близки или на хора, които се интересуват. Могат да напишат в коментарите си кое ги е впечатлило. Можем да разговаряме чрез следващите видеа по теми, които ви интересуват. Възнамерявам да направя и още видеа, които са свързани с срещи с душите на починалите. Благодаря ви още веднъж, че днес бяхте с мен. До нови срещи с следващото видео. Довиждане!